Този филм е за всички влюбени в красотата и загадките на природата, както и за любознателните изследователи на света и всичко, което ни заобикаля. На вас предлагам едно ново, забавно и интересно място за разходка, медитация и зареждане. Загадъчен и мистичен е пътя, по който достигна знанието за мястото и идеята за филма до мен. Дори без някога да съм мислила за всичко това. Обожавам природата, изследвам я, наблюдавам я, зареждам се от нея и тя е моя учител и водач в това пътешествие, в което въвличам и вас. Това е Оброк, свещено място за предците ни, който се намира в град Криводол, разположен в северозападна България, на 20 км от Враца. Оброка в Криводол се намира в близост до ЖП Прелеза и към него има поставени указателни табели. Горе-долу 800 метра от Прелеза. Оброк е свещено място с магична сила, на което се преплитат езически ритуали и християнски обреди. Заколвало се е животно, често агне, с което да се умилостивят езическите богове от една страна и същевременно са се провеждали християнски обреди. Отслужвали са се литургии на съответния християнски празник за здраве и берекет на хората от населеното място. Това са места, изпълнени с необяснима за науката енергия, а за моя любопитен изследователски ум повод за забавление и проучване. Какво е това място, как се чувства тялото ми на него и каква е причината прародителите ни да ходят да се молят за изцеление, сбъдване на желания, за хубаво време, дъжд или слънце, точно на тези места. През май 1937 година баща и син разорават лозето си в местността Несеро край Криводол и изведнъж плугът им закача и изхвърля голяма плоча. Спират работа и я разглеждат. Върху нея има голям кръст и надпис Оброка, както и магически знаци. Двамата решават, че този оброк ще се казва Възнесение Господне, защото на следващия ден е този религиозен празник. Поставят, изправят и укрепват плочата. Заричат се, че на този ден ще се прави курбан за здраве и берекет. Баба Гина, баячка от Криводол, разказва, че когато била дете, идвала с родителите си 2 пъти в годината, през пролетта на Успение Господне и есента преди Гроздобера за измолване на Божия благодат. Майки и баби са водили болните си деца и внуци за изцеляване от тежки болести. Това продължава до 9 септември 1944 г., след което комунистите забраняват подобни събития и оброка потъва в тръни и забрава. Новият живот на това свещено място започва с името на Георги Спасов, електротехник, който по време на работа забелязва странен камък и по-късно споделя с Мария Комицка, обществен възпитател към Комисията за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни лица, която живо се интересува от подобни места и е основният двигател за разчистване на могилата, под която е оброка, събиране на средства, почистване на пътя до него и цялостната организация по облагородяване на мястото и неговото популяризиране. Тя вдъхнови и мен да създам филма. Благодаря на Иванка Петрова Андрова, собственик на земята, в която се намира оброка, за безвъзмездно предоставената възможност за обществено ползване на мястото на децата от училище Свети Кирил и Методий, град Криводол, изготвили една от указателните табели на родолюбиви граждани на Криводол, включили се със средства и на община Криводол за предоставените пейки и логистична помощ. Оброка е място за приемственост, място за заличаване на границите и различията между хората, място за развлечение, отдих, разходка и зареждане с енергия. Да пребъде за поколенията.